Здравейте, аз съм Васо БГ. Днес ще оцеляваме на думата. Ще играем на Майнкрафт, както виждате. И ще оцеляваме на това. В този... Съжалявам, че изгубиха със самия свят оцелявани играчи. Много какво става, не мога да намеря. Така, тук ще е добре, защото има джунгла. Джунгла си е, но надолу не е чак толкова голяма джунгла. На това, че слизам. О, има дини. Голяма малко, защото всеки правят. Ремонт. Така, това ме блъскам тук яко дини. Трябва да събърне какво бинс. Това е като се засела. До сега. Имам си храна. Дини. Готово. Има пума. О, има и кръвони. Трябва така крава да умри. Няма нещо става да живее. Само ще направя само от кара за кара. Така, ето като смъртам да засела точно едното място. Какво би? Тук не виждам да има някъде. А, ама какво би не виждам? Чути, ще ги щупя. Тук какао бин, за да си не си направим без хвати. Така, така, трябва се яде. Ето тук ще се сила. Ето тук този изчистим коравничко. Почти. Ето, тази форма ще ме закъщате. Значи, почваме да обработваме дърво. Така. Печки, мечки, знаете как се играе. И петка почвам да правя на мъка барък. Петка звучи така. Също за една нова яка къща. Чисто малко. Така. И ето тук трябва почна сега. Така. И тези ми вече моя досата. Няма какъв начин обаче трябва ми самото дърво и такова да беше го измисля. Така. В момента трябва да го свържа. Така. Готово. Го. Към е големичко си. Не мога. Не съм много си. Малко. Така да направим. Да направим. Малко. Така. Не бе, какво направим. Тук ще се излиза. Цък. Да се направят качети тъмън. Ще стигнат. Така. И ето тук. Ще е вратата. Ето тук. Така.
Si mette. Cacca. Che cosa ho? Sì, devo scoprire. Opa, tutto insomma una parola si mette giù. Da sua spada. Sono tutto qua, si fa. Sono una parola si mette giù. No, bravo, è solo un това дърво, тук не бях стигнал с сни. Тук. Знам, че няма много да коментирам. Вечер. Аз трябва да направя нещо. Чата. Ще го направя ден, защото не мога. Да си обработя това търго. Често нямам да. Нямам легло. Така. Така. Сега просто и технично ще направим стената, но няма да не стигне боксчета. Така. Ето това тук ще ми е за основата, а не. Те дървани тук няма да ги пипам, това за основата. Самата къща задната основа. Това ще взема от тук. С дърво. Първо трябва да се още така прави налица. Ако ще дадам, първо трябва да се направя къщата и после инструменти и после да копам. Това е грешно, но така ми по-лесно минаки. Да се направя поне някакво убежище. И да копам на свобода. Да си правя къща. Но не. Аз преценям, че искам така. Така. Къде е самата основа? Но вънка да се вижда основата. Това да ми е мит. Така. Това това ще съм хуже. Ето тук мога да се правя и тайн чест рум. Ето тук да се служи и чест тайн. Никъде не ми го знае. Първо да направя кандидатури за този сервер, ако мога да е. Трябва така.
tocca. Non è investigatore volto. Vediamo se lo stiamo. I morsa. E posso fazer um check? Não tem mais que fiar. Legou. Só posso pôr na carinha que isto tem. Calma. Mesmo tema. Mas como eu já não para a boca. Isto tem. Deixa que eu vou agudizar. Não tem nada, deixa eu ver se deu para ti. Deixa eu comprar a minha casa. Vamos assim para que este. Metam no segundo álcool, aspiram um episódio de estar no Godelak. Tacate. Acho que se lixou. Só me deixa na parede, agora estou só uma questão. Tá cá. Se não parece a moto questão, estou também uma caneta de. Fiquei graças a seus prietos, toquei de triada e uma rua de questão. Ou se não for, não é tarde, porque depois não dá para mal que está na cola que tinha. Micho, acabou de ter lá a camisa. Tu vais meter um zero de todos os episódios. Bye, bye.